Hello, Ivan Kolev, Super Throwdown 2019 Division RX male. Move Team Poviv. Bar 20 kilos. Чакай, че не мога. Нещо не мога. Фокусира. Що така е размазано да дадеш? Цъкни върху. Дай по-близо. Ето се вижда. Да. Малко размазано, да. Много странно. Що не мога да фокусира? Камерата и не виж, че тази снимок ти е, не знам нещо. Някакъв по-специален режим, не знам. Изправен гриба, Жоре. Добре, е това е. Това как, жик си готов. Пет, четири, три, две, едно, старт. Едно. Две. Три. Едно. Две. Три. Едно. Чакай. Две. Браво. Три. Четири. Как е по-дълбоко на снача? Едно. Две. Три. Четири. Ай, още две. Пет. Шест. Две минути точно. Ай, девятката, вака. После сваляме надолу, момче. Едно. Две. Как е по-дълбоко? Четири. По-дълбоко. Шест. Нали така? Айде две бройки, Ванка. Осем. Девет. Айде, момче. Три и тридесет до тука. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Браво.
А една четвърка, ако мога да правим, сега е идеално. Четири минути, Ванка. Жорка, мога почеш това. Не, не, изобщо не сте в кадър, спокойно. Шест. Седем. Осем. Браво, момче. Девет. Дръпти штангата малко. Четири, три, пет. Ай. Шестицата, давай. Но. Две. Три. Жорка, изпри гърба. Изпри гърба, Жоро. Кое беше това, Ван? Кое беше това? Четири. Четири, добре. Пет. Ай, последно. Шест. Пет, трис. Ай. Ай, момче. Давай. Дай, раздаваме се вече, ай. Едно. Две. Три. Четири. Добре. Шест минути до тук. Две бройки, ай. Качвай се. Качвай се. Ай. Две. Седем. Айде още. Даде. Шест. Да. Едно. Две. Три. Айде. Айде, три бързи масала. Правим, че. Давай. Правим ги. Едно. Две. Последно. Три. Седем, нула, три.